Здравейте, почитатели на баскетбола. Включваме се на живо от столичната зала Свети Георги, за да проследим и поредния двобой в ефира на Билан Би Спорт ТВ. На живо му съставите на Политехника и Локомотив София. Съди на тази среща Славчо Нучев, Иван Илиев, делегат на Българска федерация баскетбол Любомир Амиорков. Домакините от Политехника. Състав номер 2 – Антони Стамбулийски, 4 – Ангел Тодоров, 3 – Георги Михайлов, 5 – Дорлин Атанасов капитан, 7 – Иван Петков, 10 – Боби Петров, 11 – Николай Ладжов, 12 – Йордан Георгиев и 13 – Теодор Атанасов, главен треньор Янко Янчев. Срещу тях състава на Локомотив София. С номер 1 Иван Тилев, 3 Николай Георгиев, 6 Даниел Запряно, 12 Алекс Борисов, 13 Асен Попов, 22 Томислав Петков, 30 Георги Цеков, 34 Кристиян Челенков, 36 Бойко Несторов, 51 Минко Цветанов, 77 Радослав Колев, главен треньор Христо Геуров. Ето и стартовите петици вече са избрани от двете селекции. Очакваме всеки момент началния сигнал на този двобой, който е отложен от 11-я кръг на западната А група Българска баскетболна лига в този регион. Локомотив София се намира на 8-ма позиция с 13 точки след 5 победи и 3 загуби, а Политехника на 13-то място с 10 точки с само една победа и 8 поражения. Очакваме първия серийски сигнал на тази среща. Да си пожелаем един хубав и успорван и резултатен двобой. Добре ще различавате двата състава. Ето, вече откриха домакините с тройка. 3-0. Да видим сега отговора. Прави впечатление, че в състава на Локомотив София отсъства опитния Михаил Капитанов, което наистина си е така доста голяма липса, поне за отбор като две точки. Връщат сега съставите. Ето, добре ще ги различавате, между другото, на вашите екрани. Малко необичайно състава на Локомотив София в случая. Е с червен спортен екип, а с бял е състава на Политехника. Тъй като обикновено Политехника играят с такъв екип, но сега атака за Боби Петров. Съвсем наскоро само още една тройка тук вече за състава на Политехника. Пет на три за домакините за сега. Да видим отговора на столичните железничари с номер 77 Радослав Колев. Пресечена топка обаче. Боби Петров да довърши мисълта си за тези от вас, които са пропуснали. Само преди два дни направи един уникален рекорд, като отбеляза 50 точки, само че за втория тим на Политехника. Още две точки за домакините. И отново Боби Петров. Кой, ако не друг, започва да тормози състава на Локомотив София. 7 на 3 вече за домакините. А от тези 50 точки, които той реализира тогава, имаше 10 тройки, което наистина рядко се случва в родната баскетболна среда. Един резултат и от Националната баскетболна лига. Имах възможност да наблюдавам почти целият двобой между Черноморетича и състава на Ямбол. Много спорван, но заради преки ефир пропуснах да видя епилога, явно след продължение, тъй като моряците водеха на почивката. В крайна сметка равенство в редовното време и продълженията Ямбол успява да победи Черноморетича, и то в неговата зала Христо Борисов с 87 на 77 след продължение. Ще ви държим течение и за другия двобой, който се играе също в момента в Ботевград между шампионите Балкан и Спартак Плевен. Там едва ли има, ще има изненада, но все пак да видим. Интересно е първенството и в Националната баскетболна лига, но ние се съсредоточаваме върху това, което правят Политехника и Локомотив София в Българска баскетболна лига, регион Запад, А група 13-я срещу 8-я в временното класиране. Много хубав пас за Политехника с номер 2 Антони Стамбулийски, виждаме. С третия номер е Георги Михайлов. С петия капитана Орлин Атанасов. Боби Петров дали ще започне с тройките, този път пропусна
и с 7 Иван Петков. Това са избраниците на треньора Янко Янчев. Не успяха сега от това положение за атака на Локомотив и добро изпълнение тук. 7 на 5. Минути преполовихме вече първата част. Интересно започва тази среща, определено. Явно състава на Политехника със сигурност е устремен да запише втори успех. И може би след като са наблюдавали срещата, по-специално внимание ще бъде обърнато и на Боби Петров. Той е реализатор от предишният двобой на Политехника Б. Още един пропуск сега за железничарите. Георги Михайлов. Асен Попов, най-високия на терена, с номер 13 за Локомотив. 210 см е той с номер 13. Да проследим тази атака. Сега опитния Орлин Атанасов се опита с табло, не успя да реализира. Дослав Колев взе борбата с номер 77. Доста атрактивен играч е той. С 3 е Николай Георгиев, който пробва сега самостоятелна атака. Не успя обаче Иван Петков. Тръгва и той сам напред. Нарушение е извършено срещу него. Освен Колев и Попов, останалите, както и Николай Георгиев с номер 3. 51-ви номер. Минко Цветанов нарушава правилата тук в този момент. Той е четвърти и последния от стартовата петица за железничарите. С номер 6, ако не се лъжа, това е Даниел Запрянов. Точно така. Опита Орлин Атанасов, не успя да оцели коша, но ето видяхте колко бързо се насочи. Опита си е опит, успя да се позиционира най-добре, отне топката и реализира нови две точки за домакините. 9 на 5. Цветанов към високия Асен Попов, който успя да реализира. При тези ръстови данни никак не е сложно. И ще изпълни един наказателен удар. 9 на 7. Сега смяна в състава. Със сигурност доста атрактивен състезател. С номер 36, ще го запомните, само на 17 години, Бойко Несторов, тежко крило, 195 см, с тази привръзка. Осма точка за Локомотив, бележи Асен Попов. Добре се развива до момента атаката, но неточна стрелба тук на Орлин Атанасов. Капитана на отбора, 43 годишен. Но, както казваме, който може го може. Крачки са оцелени тук за младежа, който преди малко подсили червените. 6 минути от началото на тази среща. Равностойно начало, 9 на 8 за Политехника срещу Локомотив София. Сега рискован, спорен пас на Орлин Атанасов. Само си протегна ръцете Асен Попов и успя да пресече. Сега още една добра намеса тук на Минко Цветанов. Но виждате как изигра тази ситуация. Трима на един бяха червените и в крайна сметка нищо. Отново нарушение на влезлия преди малко Бойко Несторов. Георги Цеков се появява с номер 30. А никак да не ви очудва какво прави, какво ще прави, макар че в предишния двобой Боби Петков, Боби Петров по-точно,
бе с номер 66, сега е с 10, но няма значение с кой номер е на терена. Малтретира тотално съперниците. Виждате и от сега два безпогрешни изпълнения на наказателни удара. 11 на 8 за Политехника. И отлично изпълнение от тройката. Сега навлезе преди малко Георги Цеков и той е само на... Няма и 16 години дори. Атакуващия гард, 190 см. Още един млад талант. Равенство 11 на 11, 3 минути преди края на първата част. Николай Ладжопс, номер 11, също за домакините се е появил. Той опита сега стрелба. Доста по-млад, така доста подмладен в отсъствието на Мишо Капитанов, който вдигаше възрастовата граница за Локомотив. Но Христо Гюров. Сега още две точки за червените и излизат напред в резултата. Пет поредни за тях. Бой Петров. Реши този път да комбинира. Подем в редиците на Локомотив. Така осезаемо дойде им като че ли настроението. Близо бяха до нова тройка. Този път пробва Николай Георгиев, не точно. Георги Михайлов сега също много резултатен. Втория по резултатност. Последните няколко мача, виждате, добре, че беше този предпазен дюшек там. Можеше да се стигне и до по-неприятна ситуация. Асен Попов в много навременна намеса и отлична добавка тук на центъра на Локомотив. Така, първо прекъсване в двобоя, след като Локомотив, изоставайки с 3, вече поведе 4 точки. Край на прекъсването, минута и половина до края на тази първа четвърт. Политехника тръгна добре, поведе в резултата с 4-5 точки, но в крайна сметка в края на тази част виждаме, че Локомотив постепенно влезе в игровия ритъм и обърна резултата в своя полза. Още една грешка сега на Ладжов и възможност за червените. Цеков не е младия на терена. Отново опитва тройка. Нарушението отново мисля, че на Бойко Несторов в нападение този път. Остава резултата непроменен. 11 на 15. Запрянов е най-точен до момента с номер 6 за Локомотив с 7 точки. Сега отново поредица тук от грешки, но в крайна сметка Георги Михайлов зачетено е това негово попадение. 13 на 15. Радослав Колев атакува, не успя. Последни секунди на тази първа част, отново атака за Политехника. Добра игра с тяло тук.
взеха си борбата им възможност за още една стрелба. Радослав Колев на най-добра позиция. Със сигурност няма да бързат железничарите. Имаше нарушение тук. Шест секунди до край. Възможност за Политехника дори да изравни резултата при тройка и да излезе напред след тази първа част. Трудна задача тук от такава позиция. Теодор Атанасов, ако не се лъжа. Така първата част между съставите на Политехника и Локомотив София приключва при резултат 13-15. Като чакаме да започне и втората част на тази среща между Политехника и Локомотив София, отложена от 11-ти кръг на регион Запад, Българска баскетболна лига. От Столичната зала Свети Георги, един резултат от Ботевград на почивката. Шампионите от Балкан ворят на Спартак Племен с 44-34 точки. След успорвана много първа част и по-добра втора за домакините. Ще ви кажа и крайният резултат за тези, които се интересуват, за любителите на статистиката. Да видим сега дали ще продължи гонитбата в резултата между съставите на Политехника в бял спортен екип и Локомотив София в червено. А освен на Мишо Капитанов за железничарите отсъства и Атанас Даракчиев, също много опитен гард, както и украинското попълнение Виталий Телчаров, Мартин Златков и Димитър Талов, но това са играчи, които така има възможност да бъдат заменени. Хубава тройка сега бележи Теодор Атанасов, ако не се лъжа, с номер 13 и извежда домакините напред, 16-15. Няма изявен реализатор до момента. Радослав Колев се бори там здраво. Минко Цветанов е това. Грешка и навлезлия преди малко Алекс Борисов. Продължава атаката на Локомотив. Към младия Цеков, който на 15 години и половина с една тройка до момента. Виждате, че не му липсва самочувствие да опита и отново. Това е петицата на Локомотив за Политехника с номер 2 Антони Стамбулийски. 13, разбрахте вече, обелязали преди малко тройка Теодор Атанасов. Боби Петров, естествено, с номер 10. Стрия Георги Михайлов и с 11 Николай Ладжов. Това пък е избора на Янко Янчев. Определен Локомотив така с по-дълга резервна скамейка, цели 6 резервни играчи разполага Христо Гюров, докато само 4
са резервния вариант на Янко Янчев. И как ще варира той, трябва много внимателно да ги запази до края. А сега ето да отбележим един много хубав отскок на рефера, който успя да оправи мрежичката, въпреки невисокия си ръст. Отново бележи Теодор Атанасов. 5 точки вече за него. 18 на 15. Радослав Колев сам срещу трима там. Фаул е на Ладжов. Смени в двете петиции. Радослав Колев се готви да изпълни сега първия наказателен удар. След като бе фаулирал, не успя да го реализира. При втория е точен. 18 на 16. Продължително атака на домакините. Имаше ли нарушение сега срещу Аладжов? На Минко Цветанов? Явно да. Тъй като обаче все още няма достатъчно брой отборни нарушения, се изпълнява неоткъдето им се иска на домакините. Боби Петров отново. Днес не е много активен, както преди два дни, но ето опровергаваме веднага с един страхотен самостоятелен пробив. Само 6 точки до момента за него. След като вдигна толкова летвата на 50, нормално е вече да го следим под лупа. Но отлично от Теодор Атанасов скочи и взе борбата. Отличен чадър сега, отлично изпълнение тук. Не успя и тази атака. Минко Цветанов, къде по-добри варианти имаше, защо трябваше да го изпълнява? Не знам каква идея му дойде, но не му се получи. Сега обаче отлично открадната топка и какъв пропуск сам под коша. Толкова сигурен бе, че ще отбележи Николай Георгиев, че дори даже ни погледна към коша, в крайна сметка не успя. Затова трябва пределна концентрация във всеки един елемент. И всяка секунда от играта, когато се отпуснеш дори за миг, виждате какво се получава. Сам под коша, първи, че и втори опит, но пак не успя. Наглед елементарни ситуации. Отново смяна. Този път се стана на политехника. Видим сега какво ще направи Цветанов от наказателната линия. Бележи първия. 17 точка за Локомотив.
поне на хартия Локомотив София са фаворити, но виждате, че изостават в резултата. И вторият е точен, 20 на 18. Това е първа среща и за двата отбора през новата 2021 година, където определено железничарите влязоха по-добре в шампионата. И те имат на разположение няколко отложени матча, както и Политехника с един по-малко, разбира се. С сирената бележи и Орлина Танасов, 22 на 18. Капитана на Политехника и той е с 7 точки. Продължава атаката. 5 минути до края на първото полувреме. Отлично изпълнение на още един младеж и той също на 15 години. Няма още 16. Кристиян Челенков е това с номер 34, висок 2 метра. Вижте, че залагат на доста младежи. Ето Асен Попов сега. Определено ръстовото предимство в момента е на страната на Локомотив. Няма, това е и целта. Пропусна обаче високия Попов. Далеч по-опитния Орлина Танасов. Сега е доста спорен пас. Георги Михайлов се пребори добре. Така че видя, че ръста не оказва влияние в момента. Към Теодора Танасов. 5 секунди до края на нападението за Политехника. Ще усъмее ли да стреля? Не. И той се затвори сам под коша. Само тройката е оставен. Видим дали ще успее. Съвсем близко бе Николай Георгиев. Не пожелава оранжевото кълбо да влезе в коша. Завъртя се около ринга. Сега пропуски за домакините. Тук 4 на 1. И Асен Попов с своето ръстово превъзходство бележи петата си точка. Все пак Попов е 210 см, а Ладжов е 190, 20 см. Не са никак малко. Поредно равенство фиксираме. 22 на 22. Сега Челенков отстъпи място на другия младеж, който опитва стрелба в момента, Бойко Несторов. Поне със сигурност ще го запомните визуално с тази червена препаска на главата. Ме лично ми прилича на Винету, но по-важно е какви баскетболни способности притежава. Хубаво изпълнение сега на Иван Петков. 25 на 22. Точно 3 минути до края на първото полувреме. Доста често остават свободни играчи на Локомотив в зоната за стрелба, както и сега Минко Цветанов. И ето бележи, браво на Бойко Несторов, разбира се. В рамките на шегата. С този атрактивен външен вид. По-важно е, че момчето на 17 години и вече получава шанс за изява при доста по-големите. Както казахме и в предишните наши издания, че този продукт, както каза и президента Ронта Централа Георги Глушков, е най-вече, за да могат именно такива млади играчи, талантливи, постепенно да направят прехода от юношеските формации към мачовете на мъжете. Надявам се да ги наблюдаваме и в Националната баскетболна лига след време. Сега отново още едно не особено добро завършено нападение за Локомотив София. Да, прави впечатление днес, че Боби Петров не е толкова активен, сега той е с топката, и в стрелбата, и не опитва дори и тройки.
Явно различна тактическа постройка спрямо съперника е избрал наставника на политехника. Орлина Танасов. Михайлов взе борбата. Все пак при втори опит реализираха 27-24. Още една смяна. С номер 22. Виждаме сега Томислав Петков. И той е на 16 години само за Локомотив. И Несторов и Петков са от младата генерация. Твърде млада бих казал. Но похвално е, че им се дава шанс да трупат игрови опит. Цветанов сега. Под коша Асен Попов. Двама срещу него. Добре се завъртя. Ето пък и младия Несторов тук. Помогна да задържат владението на топката, но в крайна сметка тя напуска очертанията и не можаха тази атака да се доближат до съперника. 27 за Политехника, 24 за Локомотив София, минута и половина преди края на първото полувреме. Така очертава се поредния завързан сблъсък. Ето отново опитния Орлин Атанасов. Капитана си е капитан, наистина. Винаги знае къде и как да застане. Сега много бързо се изнесаха напред, но изпусна топката. Паса бе на Николай Георгиев. На съжаление, не можаха да се възползват тук. Мико Цветанов бе този, който пропусна. И Боби Петров също, матч с матч не си приличат, няма как да повтори такова силно постижение, два поредни срещи. Не, че не може, но трудно постижимо е. Трябва да ти е ден и всичко да ти влиза, както се казва, но всичко винаги се получава по най-добрия начин. Отново Орлин Атанасов. Много силен матч за капитана на Политехника до момента, много черна работа върши. Хубава тройка отново на Иван Петков. И ново прекъсване за червените. След този тайм-аут, какво е измислил Христо Гилров за по-силен финал на неговите момчета в първо полувреме и на втората част. Нарушение на Георги Михайлов сега. Бивши играч на Шоутайм. Такуваш гард на 30 години, също опитен. Отличен пробив на младия Цеков. В момента и Цеков, и Бойко Несторов от юношчина Локомотив са на терена. Преса от страна на Локомотив. Ето това е промяната, която е казал на прекъсването Христо Гилров. Да видим дали ще доведе до необходимия резултат. Кратко е времето сега до края на тази част, но
И може да продължат и с... В крайна сметка не успяха. И въпреки пресата, първото полувреме между съставите на Политехника и Локомотив София приключва при резултат 30 на 24 за домакините в бели екипи. Така че време за анализи и на треньорския щаб. След кратка пауза ще се върнем отново в Столичната зала Свети Георги, за да проследим и второто полувреме. Този двубой е отложен от 11-ти кръг на регион Запад, а в Българска баскетболна лига пряко в ефира на Билан Би Спорт ТВ.